Има много загинали при взривяването на автобуса с израелски туристи на летище Бургас. Съобщава се за поне 5 загинали. От МВР уточнява, че става въпрос за терористично нападение. Източници на БГН съобщават, че това може да се окаже като едно от най-големите терористични нападения срещу мирни израелски граждани в света. В автобуса са пътували над 40 души. 3 автобуса са били опожарени на паркинга пред бургаското летище. Според очевидци, единият от автобусите е бил взривен, а другите 2 са били засегнати от пламъците след взрива. Районът е отцепен, на мястото има полиция и линейки. Хаосът на летището в момента е голям. Летището в Бургас е затворено, полетите се пренасочват към летище Варна. Над 25 туристи са постъпили в бургаската болница, като 5 от тях са в критично състояние. При тежки инцидент има и доста ранени. Кървавият инцидент стана на един от паркингите на летището, недалеч от терминала за пристигащи. Според информация на БГН, при експлозията са пострадали и други паркирани наблизо коли. Кървавият инцидент стана малко след 17 часа.